хора, какво става? И както виждате, пред вашите екрани ми се падна Search. Вие не сте видяли, няма стриминги и такива неща, а просто ми се падна от вчера. Ето от тази кутия лилавата там. Да не гледате, ето тази на 37-ма, отдолу ми се падна. Тази лилавата кутия. Бигбокс ми ще скъшне. Добре, айде да започваме. Както вижте, дигнах около доста купи. Така като гледате. Добре, хора, сега вижте разликата. Аз съм 10 765 купи, а пък това е 10 646. Това е разликата. 765 или 646, това 10 000. Сега не го броя. Добре, няма значение, айде и 10 000. Вижте разликите. Той всичко е вече и хора. Ако искате, сега ще ви покажа с кой вдигнахме доста купи. С ето този, който не ми е приятел. Просто вече искам да съм приятел. Той месец, че е фен на студиото ни. Ама не знам, ако ме гледа. Добре, няма значение. Ето с него постигнах толкова купи, както гледате. Той е малко купи. Иначе беше после 100, а са около 10 000, мисля, че направихме около 200 игри. Да. Само цъкахме плеяген на Showdown. Знам точно как стана и както вижте, спраут ми е на 16 ранки, е почти на 17 де. Той мисля, че ми беше, а пък Search ни е на 10, като ни беше на първи. Аз и вчера играх малко. Ми беше днеска до 3 и го дигнах до 10. И както вижте, и то новия герой съм го вдигнал, беше на 11 или на 12, ама вече ме е на 13. Да, аз мисля, че сега повече сме говорили, да започваме. Днес ще играем на това ниво, което съм го пуснал. Преди да започнем това видео, направих една игра. За да поне да свикна с него и спечелих най-път на едната се самолюб, защото забравих. Или ако умрем всички ще ни загуби и то не загуби и затова съжалявам. Аз го взех, всъщност съм искал пак да го пробвам, да видя ли нещо се промени просто. Но сега много добре се справяме на 83. Сега отиваме при него. И както вижте, това пауърът на Showdown се зарежда доста бързо, на динозавъра въобще не му се зарежда бързо. Глейте. Защо само нас не гони? Не трябва ли да щупи и сградите? В мен вече ме е страх направо да отиде, така ще се върти. Ако ми изпълне кръв, да спълвам. Здравейте! Не, то ще щупи всички! Остават още малко сгради. Не, хора, не. И за малко да стигна целта, която искам. Аре бе, той... Дай на майка, какво ще прави? Браво. То почти ни щупи това и то вече уби, дай. То вече уби роста. То е ясно вече кой. Сега ще започнем да ми бия това, колко. Тя ростата се жили. Айде са. Не видим тази роса как се справя. Още малко къщи, 80 няколко. Той е 30. 8, 7, 6, 2.
Готово. Дадох такова. Исках сърдито. Не, хора, няма сега да играем с ръч. Тук. Както видяхте, малко не ми хареса. Чакайте. Само тук една игра, защото ми трябват само 8 такива. И след това си започваме такова, защото... Нали види? Не. Аз отивам да взема звездата, но винаги като я взимам губя. Това е доста хубава. Вече я промениха. С има мет, не. Вържи ме да... Аз отивам просто тя да ги бия. Къде? Не! Да, това мистер Пи е прекалено. Какво даваш, бе ти? Ти се телепортирах! Малко по-да се... Стига е! Ще дори да загубим, няма да ни вземем купи. Това е хубавото. Без не ми трябва купи. Само също да не... Защо издадох още звезди? Оправиш, бе! Аз искам да се телепортна, а тя ги задейства и двете. И чакайте язик. Бяхте направили дупката по-рано. Такова ви кажа. Такова не може, затова и дам на тия. Как са 10 парички плюс 10? И плюс 10 парички. Добре, сега мисля, че може да играме на някой кой за 100. Което е това. И няма да играем с мисля, че като видяхте малко е слаб на това ниво, че който пример с това, че малко ми пръчи, ще се съгласим за 7 минути. Хора, аз пример съм ви кажа, че епизодите ги правят дълги, за да ви е интересно, а не като другите ютубъри. Да ви е интересно малко така, а не да свършва веднага клипа. Защото вие можете да си го пускате на пауза и да е по-интересен. Що не ме бие. А ние хора не трябва да чупим тези тук сградите, защото му даваме... Как не отида нагоре от това или той не може да... Явно не може. Арба малката Анита. Само как така се си. Бе, фали си! Кога стана? Не може да ме изяде. Ама изяде храстите. Къщо толкова сбавно? Нита да са тук е много силна. Само как ме... Какво? Тя да... Каквото не... Айде! Помислих си, че мечката на Ните ще бие. Кое може? Само попечелиме. Бигбокс. Добре, хора, ще почакам малко да оставите по един лайк нагоре.
Им палец нагоре за късмет, моля ви. Много ви се моля. Много ви се моля. 3, 2, 1. Нищо. Добре, айде, няма значение всъщност. Не са много важни. Важни са ми героите, но искам още героя, ама мисля, че ми стигат малко. Ма на Сашко все още не му стигат героите, а пък ако знаете той колко силни герои си има. Гледайте днес, вчера кой спечели. Виждате ли? Е Амбър, мисля, че се казва. Амбър, мисля, че. Си изсърчим си ги, но си няма изправо, което е малко хубаво. Значи, му давам голям късмет, той никакъв късмет не ми дава. Я ще спра и накрая да му давам късмет, защото вижте, да са по-силни герои от мене. Аз повече купили късмет. Значи не ме интересува за мен. Айде на Биби. Направим един квест може. Някой друг. С някой друг де. Ботите. Окей. Аз с Биби не мога. Мога с... Да си давам стар по-рой. Но си имам отключени Star Power. О, не те си имат нита. Хората си имат нита. Сега ще видите мечката и как ще гледа, но да не е като... Защо този тъпджин взе... Хора се лямчика на скръда. Да. Аре, поне няколко болчета. Стига! Ще си фармим с плащи да сме на Рико, ще играем с това, защото видях един насък. Не, че е красивно. О, сега тук всички се набутаха. Кога направиха това, бе? Сега сте ми пишели, бе, вичам. Ще се спеки да баща ми телефон. Това път вече е за нас работа, няма тишен. Дано това нашия робот. Как не? Лилав на много бърз. За малко да умре и затова го направих. То нашето нищо не е станало. То не е нищо, то нашия робот доста по-малко направи. 2 на 2 болчета. Болчета на 2 и... Защо ви слаби ли сте, бе? Те вече станаха в спити, тази музика въобще не ме кефи. За техният робот кога аз ви казах, хората от техният и робот ще бъде лав и те дори не събраха 10, не ги видях. Той ясно кой ще победи. Ето с кой ще играем. Кора ще ви покажа един. Да, ние не може да играем без такова с Рико. Чакайте да ги спомня. Гледайте го този шоудан. Направо като го видите ще подадете. Надявам се сметана на дена да дадат после нещо.
Ще си сменихме на Гара, за да избегам. Исках да избегам. Охо, благодаря ти, Биби, че ме подсети за примото да ви... Само да си... Аре, бе! Нещо се бъдна. Абе, кога започнах игра, бе? Това възможно ли? Никой не поеди, ли? Бе, защо започнах игра така предварително? Ми е чудно, да се чуда доста. Се смее до... Прям къв. Сега сме да бъда насврати на Карл и... на Карл, отли си му имаме гаджето и малко як. То гаджето. Охо. Как? Блин, 10. Добре, тук има около 19 хора. Ми дава само на 10, и аз убих някой, бе. 3, 2, 1. Нямам си думи. Защо, бе? Можем ли на Джеси? Пой, порно. Охо. Хората сакат ги направят като кутийки. Там да ви пончено някъде. Аз отивам по... Стига, бе! 8 място. Бъдем с Биби, ще стане нещо, нали, като ги забутам, след това те ще отидат на някъде и след това така ще ги бия, ама те ще ме убият. Ама то малко време трябва... затова е... 10-то място ли ви... Би няма да свърши никаква работа. Новия герой, моля ти се, по новия герой да ми донесе късмет. Хора, ето по един палец, защото това наистина си заслужава. Трябваше да се скоча. Гледайте ги само как на една кръв и само как бяха почти заедно, е така. Да малко да видим. Защо? Чакайте малко. Добре, хора, още 3 игри правим. Но това и това спираме. Последната игра ще бъде на нормалния шоут. За малко да спечеля. Един път съм спечелил на първо място там с Роса, така че още 2 игри са. Какво там има 100 милиарда Роси, които слагат само храсти, ако трябва да бъдем честни. Машините. Ето, стана работата. Второ място. Значи игра. Още няколко игри ще направим заради вас. Дали казах доста. До 25.
От малко ми се цъка на Fortnite, иначе видя си сваля едно някакво приложение, където да снимам. Съжалявам, но не мога. Ето, ще стане работата. Първо място е това. Това е. Хубави герой. Хора, сега ще направим около 10 игри, за да пофармим така малко купи до 27-та минута. То път от някой. Нищо. Айде, че нямам търпение. Айде, направих един храст. Добре, още 3 игри и приключваме, съжалявам. Тази ще бъде до предпоследната. Тук всички направиха всичко. То ще се чува пусната. Последна игра. Не, предпоследна, да. Предпоследна и след това последна и съжалявам. То трябваше да се... Последна игра. Последно, надявам се да ви е харесало видеото до сега. Ето дори роста не може да кажа. 8 място и минус 5 купи, бе, какво е? Добре, хора, надявам се видеото да ви е харесало. И абонирайте за моят канал, лайкнете едно видео и се видим в следващия епизод. Чао! Чао!